Близо 500 000 българи остават без ток заради снега в страната. Хиляди абонати бяха на тъмно и студено през изминалата нощ. Друго отопление няма, защото спира ток, спира котлето. Той е нацикал, пали гъси пък. Студът взе жертва в Казанлък. Много тежко. От 1 часа почна страшна буря и остана селото без ток. Политически спор на тема сняг между Делян Пеевски и премиера Николай Денков. Аз го призовавам, ако иска той да излезе с снегорин, с лопата, с каквото иска и да почисти снега. Световните агенции с информация за нов случай с пленени български моряци на кораб край Йемен. Какво казват българските власти? Това са новините в неделя. Здравейте! Добър вечер! Усложнена зимна обстановка в страната след падналия през последното денонощие сняг. По обед броят на населените места без ток подмина 1000, а засегнатите абонати бяха 800 000. Жителите на част от тях нямаха и вода. Снегонавявания блокираха движението в Североизточна България. Спасители вадиха закъсали в преспите автомобили. Студът взе една жертва в Казанлък. Утрешният ден е неучебен за 280 училища в 13 области на страната. А снегът и реакцията на властта се превърнаха в повод за политически нападки. Каква е обстановката в най-засегнатите области, обобщаваме сега с репортерите на Нова. Първо към Враца и Румяна Попова. Руми, слушаме те. Добър вечер. Денят беше изключително тежък за хората от Северо-Западна България, тъй като снегът наистина беше много-много голям. Духаше и много силен вятър, който образуваше преспи и блокираше буквално за минути отсечките, по които хората искаха да се придвижат, било от селото към града или обратно. Снегорините не успяваха да почистят и така се налагаше хората да чакат на опашки на много отсечки между Роман и Мездра, между Криводол и населените места от общината. Тук трябва да отбележим, че община Криводол в късните следобедни часове обяви бедствено положение именно заради снегонавявания и липса на електричество в над 90% от населените места. Община Враца обяви частично бедствено положение пак поради същата причина. Наистина сурова беше природата днес към хората от Северо-Западна България. Нека да видим още. Снегът в Северо-Запада натрупа около 10-20 см, а в по-високите части и планинските райони той надхвърля 40 см. Заради скъсани проводници десетки населени места останаха без ток за часове. Силният вятър образува и преспи с височина близо метър, а снегонавяванията се натрупваха буквално за минути след като минат снегорините. Илиян Кирилов положил доста усилия, за да стигне от близко село до Враца. Зле, много трудно. Непроходимо. Въобще е изключено да се мине. Особено Чирен насам за Къндериво, това е ад. 5 часа, толкова време било нужно на Адалбет Павлов да почисти снега пред дома си в квартал Сениче и да стигне до центъра на Враца. От сутринта от към 5 часа съм починал дари на колата само. Беше до, така, със сняг. И сега продължаваме. Се опитваме да стигнем до този блок, ама като гледам, няма да стане. Атанас Георгиев се опита да помогне на свой приятел, заседнал в снега, но така и не стигна до него. Паднали дървета, не може да се мине. Чистат момчетата, ама много лошо натам. Просто не може да се мине. Лошо, изненада ги зимата. Не знам това време да ги изненада. Просто това е срамота. Че пътят е непроходим, трябваше да обозначи буца лед между двете платна, която снегоринът оставил преди да аварира. Ми той трактора заглъзна, той се върна. Изтекли както да му откош, защото не мога мине натам. Има дървета паднали. Тия снегорини, какво да ви кажа, тия не мога да смогна. На прохода Петрохан, който сутринта беше един от малкото отворени планински проходи у нас, аварира снегорин. Това образува задръстване и временно спиране на колоната от автомобили. Тировете ги спряхме превентивно към 7:30 и слава Богу, защото в противен случай щехме да ги теглиме до сряда. Усложнена остава все още обстановката в половината област, през която минава трафика към Дунав мост 2, ферибота Оряхово-Бекет, както и към София. За новините на Нова, Румяна Попова. Към друга от проблемните точки в страната, Добрич и областта останаха в блокада на снежните преспи почти денонощие.
Заради силните снегонавявания всички пътища извън града бяха затворени от полицията. Нормализира ли се обстановката там, ще ни каже Надежда Карапанчева. Здравейте, колеги! Снеговалежът в област Добрич вече почти спря, така че са отворени за движение за леки автомобили само обаче. Пътищата Добрич-Варна, Добрич-Албена и Добрич-Бълчик. Все още без ток остават десетки населени места, както и без вода. В две от общините, най-голямата Добричка и най-малката Крушари, беше обявено бедствено положение. На територията на цялата област утре училищата няма да отворят врати, а учениците ще учат онлайн. Това ни общи областният управител Йорданка Костадинова, която се прибра в ранния следобед в Добрич и по думите й координира действията на всички институции. 94 населени места са без електроснабдяване, 36 населени места са без водоподаване. Бедстващи на територията на област Добрич не е имало и надявам се да няма. Специално за болницата, хората, които бяха на хемодиализа, бяхме взели решение да предвижим абсолютно всички пациенти, които са на хемодиализа още в събота. Уча в Варна и трябва да се прибера възможно най-скоро. Между понеделника имаме тестови и много други работи, които са много важни. Еми, няма как, няма ток на бранщите, трябва просто да действаме по някакъв начин. Не, нямам идея, вечерта ще, просто не съм разбрал кога е спрял тока. Но няма ток и като гледам, май няма и да дойде скоро. Дъщеря ми в Стожер искам да отида да я прибера утре на училище. Прилиля се там, ма не знам дали ще ме пуснат. Еми, утре няма да ходя на училище, може би. Ще остане вкъщи, ще се почува. Сега, поглед към Русе и областта. Основните пътища там вече са разчистени, но стотици семейства остават без ток. А учениците в част от училищата утре няма да ходят. Наталия Йорданова с още информация. Добър вечер, Наталия. Добър вечер. В Русе ситуацията вече се успокоява. Повечето основни пътни артерии са разчистени, но съвсем не е така в останалите 7 общини на областта, където утре учениците няма да учат. Няма да учат децата и в областите Силистра и Разград. И да, както и ти каза, отворени са основните пътища от Русе към София и към Силистра, но към Разград пътя остава затворен. Там по информация на областния управител просто няма видимост и разчистването е изключително затруднено. Няма и яснота кога ще бъде отворен пътя. А пък от Енергопро съобщиха, че може би близо 200 000 техни абонати от 799 населени места все още са без ток. 100 аварийни екипа работят за отстраняване на авариите. Получаваме и сигнали, че пътищата между населените места, по-малките населени места в област Русе са напълно непроходими. За сега обаче няма информация някъде да има заседнали автомобили или бедстващи хора. Но как започна днешния ден 18 часа по-рано, ви разказваме сега. Въпреки предупреждението на властите, Георги Георгиев тръгва на път от Русе за Истанбул час след полунощ. Заради виелицата спира няколко пъти. Малко преди бяла му се налага да се върне обратно. Закъсали тирове изцяло са блокирали пътя. Почти по същото време таксиметровият шофьор Иван Стойчев се прибира в Русе от Букурещ. Изчистване в Румъния е добре поддържал. Вече тук към границата е по-заснежено. Рано сутринта Русе се оказа в снежен капан. Три от посоките за влизане и излизане от града бяха затворени. Полицейски патрули връщаха колите, тръгнали към София, Разград и Силистра. Камионите от Дунав мост пък задръстиха най-натовареният път, този към Велико Търново и София. България! В Норвегията чак паркингите чистят хората. Аз 20 години съм там. Тук не може да стигнете до работа. Тук не може да отида до работата си. Тежкият сняг и съборените клони затрудниха работата на снегорините. В жертва паднаха част от тролейбусните жици в града. 72 машини работят в общината. Ситуацията е тежка, не е непоправима. 10 екипа в момента работят само по колоните по отстраняването. До късния следобед трафикът по основните булеварди беше възстановен. Обстановката в съседната Разградска област обаче остава сложна. Над 100 населени места са без електрозахранване. Има множество паднали дървета. В момента се работи интензивно.
8 човека бяха спасени, действащи между Цар Калоян и Езерче. 2 човека с инфаркт бяха пратени към Шуменска болница. Има бременни и хора с хемодиализа, които също са заводени към съседни болници. В Русенска област също обстановката остава сложна, а все още в 40 населени места няма ток. За новините на Нова, Наталия Йорданова. По-рано днес властта се събра на извънредно съвещание заради сложната ситуация. Преди час енергийният министър обяви колко са населените места, чието електрозахранване е било възстановено и в кои части на страната все още няма ток. Очакваме Добромир Николов да ни каже повече за това. Към теб, Добромире. Добър вечер. 500 000 човека ще посрещнат тази вечер на тъмно. Причината е, че електрозахранването към тях все още не е възстановено. От Министерството на енергетиката отчетоха, че се работи активно през целия ден, като сутринта хората без електричество са били почти 2 пъти и повече. Освен това, днес имаше и съвещание в Министерския съвет, на което участваше властта, областни управители, също така директори на различни служби. След него и по време на него се чуха и политически нападки. Стигна се до конфронтация между премиера Николай Денков и депутатът от ДПС Делян Пеевски. 36 часа след началото на снеговалежите, стотици хиляди в цялата страна ще посрещнат нощта на тъмно. За цяла България, да, общо броя е малко под 500 хиляди. Не беше така сутринта. Сутринта бяха около 800 хиляди. Чувствителна и съществена работа е свършена, колеги. Над 430 населени места са електрозахранени. По-рано през деня на съвещание властта отчете, че въпреки подготовката на държавата през последните дни, влошеното време е нанесло повече щети от очакваните, като най-засегната била електропреносната мрежа. Няма как да се реагира едновременно на стотици сигнали. Разбирам желанието на всички хора нещата да се решат бързо, но бързо в този случай означава наличните екипи да имат достатъчно време, за да могат да отстранят всички повреди. Образователното министерство чака обобщение от регионалните управления, къде учебните занятия ще бъдат затруднени. Дали се предвижда преминаване към обучение в електронна среда или няма да могат да се проведат занятията там, където не е достъпен интернетът. Кризисната ситуация стана повод за нов политически спор. Председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски призова премиера да отиде при хората, които са в затруднение. И добави, че сняг не се чисти онлайн и призова Денков да напусне топлия уютен кабинет, а ръководеното от него правителство да направи така, че минималната снежна покривка да не се превръща в бедствие за хората. В отговор премиерът му припомни ролята на институциите. Аз не знам как се представя господин Пеевски ролята на премиера. Аз го призовавам, ако иска той да излезе с снегорин, с лопата, с каквото иска и да почисти снега. Ролята на институциите е да видят къде има нужда от допълнителна подкрепа. В следващ пост Пеевски призова, ако не могат да се справят с управлението на държавата, да го изберат за премиер. За новините на Нова, Добромир Николов. Повече от 12 часа продължи борбата с преспите по ключовите проходи в Стара планина. Проблем се оказа не толкова снегът, колкото падналите дървета и клони по пътя. Обобщението какво се случва на Хаинбоаз и Шипка очакваме да чуем от Мартин Георгиев. Добър вечер! Добър вечер. Последна информация. Проходът на Републиката, или както е по-популярен като Хаинбоаз, е отворен. Проходът Шипка е отворен, но започнало е да навява от южния склон. Повече от 12 часа продължи борбата с преспите по тези два важни старопланински прохода, а именно на Хаинбоаз. Приключи драмата там днес по обед. Шипка малко по-късно. Именно от южния склон беше извадено семейство, след като 3 часа прекара в преспите. На юг в Казанлък пък беше намерен бездомник, починал от студ. Картината от днешния ден обобщаваме с Георги Манев. Още в полунощ службите затвориха проходът на Републиката за всички превозни средства. Снегът е много мокър, тежък. И с съчетанието, че все още имаме листна маса по дърветата, не създава неприятности. След 9 часа сутринта започнаха и опашките по пътя. Стигна се до нервни изблици. Ми стоим и чакаме и бездействаме 21 век Европейски съюз държава, която безхаберства
112 изобщо телефона не отговаря, за какво е направен. Трябва да си приберем внучето от Бургас, отиде на държавно плуване, захараха ги, пък нямало да ги върнат, ни да отидем да си ги прибираме децата. Проблеми имаше и на друг важен участък, пътя София-Варна край Стражица. Наложи се намесата на военни. Наложи да поискаме разрешение от министъра на отбраната към 4:30 тази сутрин, да подпомогнат силите на Националния военен университет кризисния щаб. Заради навяване и преспи, достигащи 3 метра, прохода Чипка също остана затворен през цялата нощ. Имаше едно семейство, което през нощта беше затрупано, около 3 часа седяха, но в последствие дойде пожарна линейка, които също закъсаха. Най-сериозен се оказа проблемът с късаните електропроводи. Много тежко. От 1 часа почна страшна буря и остана селото без ток. Според електроразпределителното дружество, без ток са били над 200 000 домакинства от над 800 населени места в цяла Североизточна България. Снежната буря взе и жертва. Един човек, водещ скитнически живот, беше намерен измръзнал до смърт в Казанлък. За новините на Нова, Мартин Георгиев. И към ситуацията в София, някои от кварталите останаха без ток цяла нощ заради авария на подстанция. Всички аварийни екипи на общината участваха в почистването на паднали дървета и клони. Каква е обстановката сега, ще ни каже Стоян Нешев. Стояне, слушаме те. Добър вечер. Главните улици, булеварди на София са проходими. Проблем са паднали дървета и клони във вътрешно-кварталните улици, каквито виждате зад мен. От столичната община казаха, че е започнало тяхното разчистване днес. То ще продължи и утре. По данни на Еврохолд, около 6000 души все още нямат ток в София. Те са в кварталите Витоша, Панчарево, Банкя, както и на отделни адреси в Овча купел и Нови Искър. Без топла вода и парно са части от центъра Надежда 3 и Явров. Очаква се авариите да бъдат отстранени утре. Малко преди 20 часа вчера хиляди софиянци в югозападните квартали остават без ток. Причината се оказва пожар в подстанция. Нощта на тъмно и на студено прекарват Иван и съпругата му в квартал Симеоново. Гушкаме се. То няма друг начин. По-добре. Няма алтернатива за сега. Освен гъста, друго топление няма. Защото спира, толкова спира котлето. Той е на цикъл, пали гъси път. От Електрохолд обясниха, че са мобилизирали допълнителни екипи, за да отстранят аварията. Но липсата на връзка с горещия телефон на дружеството отприщи гнева на много клиенти. Звъниме, то е там едно изчакване, около 15 минути минимум, докато се свържат и слушаш музика. И в крайна сметка казва, да, ще провериме. Най-тежка ситуацията се оказа във вътрешно-кварталните улици, до които снегорините не можаха да стигнат. В квартал Лагера дърво се изкорени и се стовари върху два автомобила. Пострадали хора няма за сметка на колите. Клона е дебел, его е там отдора, децата тук чупиха. А цела 2-3 години ние се го бориме. Красно село общината казва... Обадете се на централната, те се грижат за дърветата по улиците. Ето, нито едната, нито другата, това е резултат. Това е само един от над 1000 подадени сигнали до телефон 112. Паднали дървета и клони имаше и в центъра на София. А от общината обясниха, че приоритет са били централните улици и булеварди, за да бъде проходим градът. Много от дърветата са още с зелени листа по тях. Това доведе до много паднали дървета, изпочупени клони. Има много скъсани кабели на места. Затруднения имаше и с движението на трамваите. Вместо тях по проблемните участъци пътуваха автобуси. Призовавам абсолютно всички хора, преди да потеглят на път, да се осведомят за състоянието на маршрута, през който ще мина, за състоянието на пътните настилки. За новините на Нова, Стоян Нешев. А темата продължава и утре в Здравей България. Изпращайте вашите сигнали за проблеми, свързани с лошото време, в рубриката «Моята новина» на сайта ни nova.bg. Световните агенции с информация за нов случай с пленени български моряци на кораб край Йемен. Международният ни редактор Яна Николова с последни новини по темата. Яна, за какво става въпрос?
Точно седмица след като йеменските бунтовници превзеха кораба Galaxy Leader и взеха за заложници двама българи, днес още един плавателен съд е бил похитен край бреговете на Йемен. Световните медии съобщават, че и на него има наши сънародници. Танкерът Central Park е плавал под либерийски флаг и е собственост на компанията Zodiac Maritime, която пък е собственост на израелски милиардер. Оттам предполагат, че става въпрос за атака на пирати. Все още никой не е поел отговорност за нападението. Това е третият подобен инцидент след началото на войната между Хамас и Израел. Компанията собственик обяви, че основен приоритет сега е сигурността на екипажа. На кораба има 22 души, сред които руснаци, виетнамци, индийци, грузинци и филипинци, твърди се и българи. Все още няма официална информация от външното ни министерство, която да потвърди има ли и колко са нашите сънародници на борда. Седмица след отвличането на Galaxy Leader, чийто капитан и помощник капитан са българи, екипажът все така остава в плен на йеменските бунтовници. Яна, благодарим ти. И към ситуацията в Близкия изток. Преди час Хамас освободи нова група заложници, които бяха похитени на 7 октомври. Става въпрос за 13 граждани на Израел, един притежател на руски паспорт и трима тайландци. Това е третата група от похитени, която палестинската групировка освободи като част от договорката за 4-дневно примирие с Тел-Авив. В замяна Израел освободи също на групи палестински затворници. Междувременно стана ясно, че Катар полага усилия примирието между Хамас и Израел да бъде удължено. В противен случай договорката за 4-дневното спиране на огъня ще изтече в края на утрешния ден. У нас радиационният фон около АЕЦ Козлодуй е нормален и няма повод за притеснения. Това съобщиха от пресцентъра на атомната електроцентрала. Сайтове публикуваха информация за завишени нива на радиация на територията на Южна Румъния. Информацията от Рече Пертнова и министърът на екологията Юлиан Попов. Всички станции, които ние управляваме, не показват завишение на радиационния фон. Направили сте проверка? Да, и без да правим проверка, те са активни и постоянно мерят. Освен това, румънските станции, другите румънски станции не показват повишение. Стана ясно, че вероятно е въпрос на някакъв дефект в самата станция. Това се случва с такива станции, случва се и с станции за въздуха. И на финала за тези, които обичат да глезят домашните си любимци, оказва се, че купуването на лакомства отдавна не се смята за нещо специално. Но как ви звучат сладолети и разкрасителни процедури? На новите тенденции в отглеждането на домашните животни е посветено София Зоо Експо. За него разказва стажант-репортерът ни Габриела Георгиева. Домашните любимци в центъра на вниманието. За пръв път у нас се провежда експо, посветено изцяло на животните, станали част от семействата на мнозина. Сред активностите, предвидени за тях, има професионална дресура, стендъп комеди, както и дори домашен сладолет. Искаме да развенчаем мита, че кучета се къпе два пъти в годината, няма такова нещо. Честотата е здраве. А суетата може да бъде присъща не само на хората. Доказателство са кучешките фризури, известни още като груминг. Всяко едно куче може да получи груминг услуга. Няма значение какъв е неговия размер. Имаме 6 основни типа козина и те се работят по съвсем различен начин. Една от атракциите на събитието е любимо лакомство, изготвено специално за посетителите и за техните любимци. Най-важното е да бъде здравословно и полезно за животните. И дори самите цветове са по естествен път. Едното при нас идва от цвекло, а другото ползваме от мастило от сепия. А сега, за да видите колко е вкусно и че наистина става за хора, освен за животни, ще ви сложа и мноство долече, които вие самите да опитате. Имате ли ми доверие? Цвета на нова синьо, заповядайте. Много благодаря. Наистина е вкусно и за хора. Освен типичните домашни любимци, на изложението има и различни екзотични животни. В последно време доста повече хората търсят такъв тип екзотични животни. Може би голям плюс е това, че за разлика от кучета, котки не отделят косми, които трябва да чистите след това, нямат нужда от разходка. На събитието присъстват посетители с най-разнообразни домашни любимци, като котки в специални колички и кучета в чанти. Посетителите могат да открият разнообразни дрехи, храни и играчки. Такива бяха новините в неделя. Желаем ви топла вечер. А след спорта и времето на Фокус продължава. Довиждане!